Здравейте! От екипа на VMSNet ще ви представя телефона JC35. Мини реплика JC35, с Wi-Fi, TV, MP5, една от най-добрите умалени реплики на iPhone, с оригинални части от iPhone. Телефонът е с най-новата софтуерна версия и най-новият и високоскоростен интернет. С две камери и светкавица, с MP5 плеер, с много нови функции и екстри. Окомплектовката на телефона съдържа слушалки, две батерии, USB кабел, писалка, зарядно, елегантно велурено кълъпче. Телефонът е чисто нов, работи с всички оператори и с две SIM карти, активни едновременно. Поставяме картите, батерията, включваме телефона. Имате възможност да аранжирате иконите от всички страници на менюто, включително да разширявате или да намалявате броя на страниците от менюто, в зависимост от вашето желание и настроението ви. Става по този начин, когато задържим иконата, тя започва да се движи и можем да я преместим. Благодарение на вградения ултрабърз Wi-Fi модем, може да сърфирате свободно в мрежата. Има инсталирани Opera Mini, eBuddy, MSN и други. Може да инсталирате игри и други програми. През браузера Opera Mini можем да проверим нашата електронна поща. Прекрасна комбинация между компютър с джобен размер и чудесен телефон. MP5 плеер, най-новото поколение, поддържа всички популярни формати без конвертиране. Можем да послушаем и музика от плеера на телефона. Можем да усилим или да намалим от копчетата в страни. Можем да погледаме и видео. Thank you.
Телефонът има вграден TV тунер. За целта е нужно да сложим антената, която се намира в горния край на телефона. Телефонът има и радио. За да слушаме радио, също е нужно антената да е опъната. Телефонът има две камери. Лицевата тук отпред и на гърба със светкавица. Сега ще снимаме. Можем да разгледаме снимките чрез приплъзване по дисплея. Можем да сменим следваща. Най-близкото до оригиналния iPhone 3GS умален копие JC35. Има шейк на wallpaper. Този телефон се предлага в няколко цвята. Черен, червен и бял. Не пропускайте възможността да го притежавате и да направите един страхотен подарък на себе си или на близък човек. Фирма Vemisnet ЕОД е директен вносител на електроника от Китай за България. Нашата компания е на пазара вече няколко години. Работим само с подбрани производители, които предлагат продукти с доказано качество. Нашите продукти се отличават с доказано качество на възможно най-ниски цени. Всеки закупен мобилен телефон, вие получавате подарък 2 гигабайта memory card. Възможен е апгрейд на паметта с 4 или 8 гигабайта. Всеки наш 10-ти клиент, закупил мобилен телефон или лаптоп, получава подарък стилна блуза или шапка. Станете наш клиент и за да не пропуснете шанса си да участвате в новогодишната ни томбола с много награди. Най-големите от които е мобилен телефон и лаптоп. Всеки наш клиент, закупил мобилен телефон или лаптоп, получава възможност за регистрация за участие в томболата. Посетете ни www.vemis.net. Елате в света на мобилната техника. www.vemis.net